Здравейте, колеги! Поредната среща с вас, както е вече установена връзката между нас, ще направя няколко резюмета по важни теми според мен и след това ще отговоря на всички ваши въпроси, стига да са в моите компетенции. Бих искал да започна с два въпроса, които развълнуваха целия свят, всички граждани, не само политиците и икономистите. Първата тема е особено болезнена за нас, защото става въпрос за атентата, поредния атентат в Турция, на летището, свързан с много жертви, много ранени. Много неща се изясниха. Вече вие знаете, като информирани хора, че в Турция са заведени процеси срещу 13 човека, доколкото аз знам. Надявам се да се предприемат крути мерки срещу този особен вид бандитизъм, който е напълно безсмислен, обаче се оказва, че е доста ефективен, понеже нарушава ритъма на живот на всички нас. В аспекта за България и по-специално за Видинска област искам като човек, който е в Комисията по отбрана, запознат малко по-подробно с обстоятелствата около нас, да ви кажа, че към момента, както е обявено между другото от нашите първи държавни ръководители, нямаме конкретна информация за заплаха срещу обекти или места в България, включително и във Видинска област. Това обаче по никакъв начин не бива да ни успокоява, защото ние сме гранична зона с Турция, ние сме в епицентъра на всичките процеси, които се развиват и в Украйна, около Крим, и в Северна Африка и Близки изток, както и с така наречената ислямска държава. Мисля, че трябва да продължим да живеем по начина, по който сме живели до сега, но трябва да бъдем малко по-бдителни, да помагаме на органите, да не разчитаме само на тях, т.е. да бъдем активни граждани, бдителни граждани, без да изпадаме в паника. Защото в края на краищата, аз пак повтарям, целта на тези теоретични актове е да се наруши ритъма на живот, да се развали стандарта, който сме се създали и да бъдем принудени да се съобразяваме с тях. Аз няма да изпадам в подробности, да обяснявам какво целят те. Не мисля, че които и да са и както и да действат, ще ни върнат 500 или 700 години назад, за да живеем върху някакви техни измислени и напълно неадекватни към настоящия момент закони. Умолявам гражданите чрез вас да продължат да се чувстват спокойни и сигурни и същевременно да бъдат и малко по-бдителни. По политическите теми, които се случиха от последната среща насам, аз мисля, че се откроява приемането на така наречения антикорупционен закон, свързан с вице-премиера Меглена Кунева. Аз казвам, че това е закон, който вече е приет от основните политически сили с доста голямо мнозинство в парламента, предложен от Министерски съвет. Веднага след неговото приемане, след едни бурни дебати, обширни и продължителни, приехме и едно удължаване на срока между първо и второ четене максимално, за да могат да бъдат изчистени и приети текстове, които да отговарят на политическите нагласи, не толкова на парламентарно представените политически сили, колкото на очакванията на гражданите. Не бива по никакъв начин да се изваждат от контекста части или текстове от закона, които изглеждат много атрактивно, дори сензационно, и да се наслагва като философия на целия закон тези текстове. Аз бих подчертал, че това е една последваща, продължаваща мярка, приемана от нас
нас още в първото правителство на Бойко Борисов, ние не отделяме един закон от друг, предприемаме комплексни мерки за изсветляване на икономиката ни, приемаме комплексни мерки за борба срещу корупцията по висшите етажи на властта, включително и в частите, които се коментират от този закон. По никакъв начин няма да допуснем от политическа партия ГЕРБ този закон да бъде използван като политическа бухалка или политическа метла или инструмент за саморазправа с политически опоненти. Единствената цел на политическа партия ГЕРБ е текстовете, когато бъдат приети в окончателния си вид от парламента, да гарантират на всеки гражданин, че неговите пари, отчислявани като такси и данъци към държавата, както и парите, които пристигат от Европейския съюз за нашето изпреварващо развитие като държава, ще бъдат целесообразно изразходвани до последния евроцент. По отношение на текста, който е за анонимните сигнали, който е най-скандални, скандално коментирания, аз мисля, че ще се намери формата и начина за прилагане на тази мярка, така че тя да не накърнява интересите и правата на който да е гражданин, дори и на политиците, без това да доведе до обезсмисляне или омаловажаване на такъв вид действия. По отношение на една друга тема, широко коментирана, тя ще бъде дълго коментирана между другото, това е гласуването в Англия за отделяне от Европейския съюз. Аз, без да повтарям и господин Борисов, и господин Цветанов, както и други национални и международни говорители и анализатори, и моето лично мнение е, че там се получи ефекта на махмурлука. Всички знаем за какво става въпрос. След първоначалната еуфория и очакванията, че въпреки гласуването англичаните ще потвърдят останалото в Европейския съюз с малка разлика, за да може по този начин да държат в напрежение и едва ли не в една форма на притискане на европейски институции и европейските политици, сега се получи обратния ефект. Не мисля, че това е полезно нито за Европа, нито за англичаните. Надявам се, вече след като бъдат преодолени първоначалните шокови реакции от резултата от референдума, да се стигне до едно развитие на политическите процеси между Англия и Европейския съюз, така че максимално да бъдат съхранени европейски ценности и да се минимизира отрицателния ефект върху цяла Европа от излизането на Англия от Евросъюза. За българите, които са включително и една голяма част от българите, които са там около 40-50 хиляди човека легално пребиваващи, има една голяма част, които са и от Видинска област. Аз не мисля, че ще има резки, бързи последици. Тези, които учат и тези, които са постоянно пребиваващи там, ще бъдат завършени техните обучения или работа. За всички останали ще се процедира така, както повеляват местните закони. Най-вероятно те ще бъдат и променени сега. Да видим коя тенденция в политическа линия в Англия ще надделее след тези първоначални трусове. Но с Англия или без Англия, Европейския съюз продължава да бъде най-мощната икономическа групировка в света, социално ориентирана, което, разбира се, дава огромни предимства на всичките 500 милиона, или вече малко по-малко от 500 милиона човека, които живеят на тази територия. Обаче пък една общност, която на практика е единствената в света сега, която е ориентирана към отделния човек и към отделната държава. Така че променяме се, света е гъвкав, на приливи и на отливи се развива Европейския съюз, но аз мисля, че след този референдум европейските институции, включително и
представителите на България трябва да подходят по начин, който да гарантира, че такива недобре обяснени и обмислени ходове да не бъдат предприемани от други по-бързо и по-добре развити страни. И бих искал да спомена в края на своето изказване и един въпрос, който до сега съм избягвал да коментирам пред вас, или много редко съм го коментирал. Това е организационното състояние на Политическа партия ГЕРБ. Аз ще го коментирам за област Видин като областен координатор. Партията се намира в изключително добро организационно състояние. Структурите и на областно, и на общинско равнище работят много добре. Включително и снощи имахме областно съвещание с актива. Това включва общинските ръководства, ръководствата на присъдружителни организации, предприемачи, жени, младежи и старейшини ГЕРБ, както и кметовете от ГЕРБ и общински съветници от ГЕРБ. Темата беше подготовка на предстоящите президентски избори през есента. Въпреки че имаме организационна готовност, трябваше да уточним подробности и неща, които са свързани с едно нормално провеждане на кампанията без екстремни ходове в последния момент. Тези ще бъдат поредните избори за нас. Аз се надявам, че за пореден път Политическа партия ГЕРБ ще постигне убедителна победа. Надявам се това да се случи на първи тур. И в тази връзка един въпрос, който вълнува включително и не членовете на ГЕРБ, и не симпатизантите на ГЕРБ, всички българи, кои ще бъдат кандидатите на ГЕРБ за президент и вице-президент. Това, което мога да ви кажа, аз ще цитирам заместник-председател на партията и председател на парламентарната група Цветанов. Във вторник на съвещание с областни координатори той каза, че това ще бъде видна политическа кандидатура от Политическа партия ГЕРБ. Така че ние имаме готовност и се надявам края на октомври и началото на ноември, когато бъдат насрочени изборите, ние да постигнем убедителна победа, включително и на територията на всички видински общини. И тук е момента да спомена, до сега не съм си позволявал да коментирам анонимни или злонамерени коментари основно в интернет, в общественото пространство. От няколко седмици се тиражира и то доста усилено евентуална отставка на кмета на община Видин Огнян Ценков. Пред вас наричам тези, които разпространяват тази информация, а тя е пълна дезинформация, аз ги наричам лъжци и непочтени хора. Ако се чувстват засегнати, повтарям го, това са лъжци, да ме призват в съда, да се обясняваме кой какъв и защо го прави. Кметът на Видин, инженер Огнян Ценков, и по моя оценка имам право да давам така като областен координатор на партията, и по оценка на политическото и държавното ръководство на Политическа партия ГЕРБ се справя много добре, много бързо се ориентира в спецификата на управление на общината с опита, който има като офицер от армията и полицията и опита, който има като заместник областен управител. Пое нещата в свои ръце, справя се много добре, в изключително добра кондиция, физическа и духовна. Това го гарантирам като негов приятел и ръководи общината с един баланс, на който аз дори мога да кажа съвсем добронамерено завиждам, защото в трудните условия, в които поехме общината и в които продължаваме да работим, той се справи изключително добре. Няма никакво намерение да се оттегли от поста си, нито е имал някакви намерения да прави това. Тези хора, които по този начин разпространяват такива откровени лъжи, целят единствено да внушат на обикновените граждани на община Видин от всичките населени места, че има някакви проблеми в ръководството на общината. И поради това, че те нямат факти и аргументи други, тиражират такива откровени, нагли, долни лъжи.
Огнян Ценков ръководи добре екипа си и мисля, че този мандат ще го изкара успешно, който ще му гарантира евентуална подкрепа и за следващото управление на община Видин. Това са неговите и нашите планове. Благодаря ви и чакам вашите въпроси. Господин Тошев, през миналата седмица се появиха информации за развитие около проекта за скоростния път Видин-Ботевград, че всъщност е депозиран кандидатстване в плана Юнкер и има интерес да бъде на концесия да бъде изграден. Можете ли да разясните, ако имате информация? Това, което аз знам, предполагам, че една част от вас го знаят, ако не всички, е, че една фирма с регистрация в Мездра е изявила желание да вземе на концесия изграждането и експлоатацията на скоростното шосе от Видин до Ботевград за време от 35 години, като е готова да инвестира в проекта по първоначална идейна стойност 450 милиона евро. И доколкото аз знам, вече е представила банкови гаранции за собствено участие с 45 милиона. Вече нататък как ще се развият процедурите и процесите не мога да ви отговоря, защото тази информация наистина е от 2-3 дни и повече подробности аз не мога да ви кажа, но това, което лично бих искал да споделя с вас е, че това е един от вариантите за изпълнение на този изключително важен инфраструктурен проект за цяла Северна и основно за Видинска област, България. Така че, щом има повече варианти, повече възможности, приветствам ги и колкото са повече, толкова по-добре ще бъде за нас, защото ще можем да избираме най-добрия за населението и за областта ни вариант. Но пътя Видин-Ботевград е изключително важен. Аз се радвам, че продължават да върват ускорено ремонтните дейности по стария път Е79. И пак искам пред вас да повторя, че това, което в момента се прави, е временна мярка, докато бъде направена магистралата. Наистина приветствам такива инициативи, надявам се те да подтикнат и други инвеститори, не само от България и от чужбина, които биха проявили интерес, защото все пак това е част от трансмагистралата от Средиземно море през Гърция към сърцето на Европа. Ние за наша радост и се надявам да я реализираме тази идея, сме точно на този път. От времето, когато Борисов беше повдигнал към днешна дата, има ли някакво развитие с казуса и това, което питахме за Видинската болница? Един изключително важен въпрос, за който между другото аз ви благодаря, че го повдигнахте пред премиера. Аз лично съм го повдигнал многократно пред министъра на здравеопазването Москов и нямаше резултат до сега. Благодаря ви отново. Важен въпрос, защото това е единствената болница с нормални функции за населението на Видинска област. Знаете, че има още една, Белоградчишката, тя е общинска, тя е много малка, с ограничени възможности и тук искам да подчертая пред вас открито, че аз нямам абсолютно никакви други, освен обществени претенции към сегашното ръководство на болница в лицето на доктор Дочкова. Мога да представя пред вас, а те са ви представя многократно, числови измерения на това как болницата влошава услугите, които представя като мерки за опазване здравето на хората от Видинска област и нашите гости. В момента финансовото положение на болницата е много по-зле, отколкото беше преди 2-3 години. В момента една голяма част от
основния лекарски и среден медицински персонал напуска. Някои от лекарите са вече в пенсионна възраст. Техниката, която беше внесена за така наречената държавна инвазивна кардиология, не работи. И другото, което е силно притеснително, че не се знае дали ще заработи. Основното като претенция към новото ръководство тогавашно 2013 година и 2014 към частната инвазивна кардиология беше, че финансовите условия за болницата са недобри. Аз искам да спомена само две числа. Пред вас по договор, доколкото си спомня, тогава частната кардиология трябваше да внася твърдо 250 хиляди лева в бюджета на болницата, на държавната, като наем за помещенията, плюс заплащане на всички видове услуги, които по договор тя нямаше да развива, ако такива съществуват в държавната болница. Тоест сумата се увеличава доста. Към момента това, което е договорирано с кардиолозите, които трябваше да работят в държавната кардиология, е да се отстъпват на тяхната организация 30% от оборот. Тоест, това, което се получава от държавата като пакети за инвазивна кардиология, 30% от оборота, т.е. в кавичи го казвам, мръсните пари да отиват, т.е. от общите пари, от глобална сума да отиват там. И тогава, ако се направи една равносметка, като се отчитат амортизационни и поддържащи разходи и разходите за персонал и въобще всичко, което е по обслужването на тази дейност, условията в този случай излизат многократно по-лоши, отколкото тези, които бяха договорени с частната кардиология. Проблема не е в тези детайли, проблема е в цялостната политика на ръководство на болницата и аз на вашия въпрос конкретно не мога да отговоря, защото очаквах, след като министър-председателя и след като министър на здравеопазването изразяват открито своето неодобрение за управлението на болницата, доктор Дочкова какво още чака? Мога ли да допълна това? Ами, чака някой да й поиска оставката, защото близката история сочи следното. Договора с частната клиника по инвазивна кардиология беше сключен в края на кабинета Борисов 1, грубо казано. След това дойде един друг кабинет на Орешарски и една друга здравна министърка, Андреева, която даде самочувствие на тогавашната и сегашна директорка на болницата да прекрати договора с частната клиника по инвазивна кардиология. Дойде кабинета Борисов 2, политиката на здравната министър здравеопазването се казва вече Петър Москов, но политиката на министър Андреева, бившата, продължава. Така че не Дочкова е виновна, мое мнение. До някъде съм съгласен с вас, господин Борисов, защото наистина, когато принципала тихомълком не укорява управлението на болницата. Принципала е държавата. Точно така, в лицето на министър Москов, то се приема, че това е, както казват руснаците, съгласие по умълчание, т.е. приемане за да, поради липса на не. Затова аз съм благодарен на премиера, който съвсем накратко, предполагам, че вече се информира и по-подробно, изрази своето отношение. Не мога да ви отговоря, защото все пак нямам директен контакт ежедневен с министър Москов, дали е поискал оставката на доктор Дочкова, но пред вас, вие знаете, че по тази тема и аз и вече сегашният кмет, тогава беше още кмет, Огнян Цеков, сме изключително ангажирани, както и една голяма част от видинското
гражданство, което за 10 на дена събра преди няколко години 8500 подписа в подкрепа на развитие на здравеопазването и в частност на инвазивната кардиология в Видин. Така че аз не мисля, че ние сме престанали да се борим, напротив, активно работим в тази област. И въпреки всичко, аз пак ви казвам, 83% от собствеността на болницата е на министъра на здравеопазването, в случая министър Москов. Обещавам пред вас, че ще взема категорични мерки в моите правомощия да се информирам защо продължава доктор Дочкова по този безобразен начин да управлява болницата. И ако и тя се почувства засегната, имаме начин, съда е на лице, нека да отидем там на открит процес, да извадим аргументи един срещу друг и да покажем на гражданите пред независими институции, какъвто е българския съд, кой крив и кой прав. Защото аз мога да извадя още числа. Темата е болезнена, темата е интересна не само за нас като журналисти и политици, а въобще за всеки граждани. Защото всеки от нас опира до тази институция, тя е единствена за областта ни и докато аз съм на тези позиции, които заемам политически и обществени, аз няма да се примиря с съществуващото положение. Пак повтарям, нямам абсолютно нищо лично срещу доктор Дочкова. Аз имам изключително сериозни и силни отрицателни нагласи и претенции като нея, като в ролите на изпълнителен директор на болницата. Имате ли правомощие да изискате някакъв финансов отчет, който да ни предоставите, защото събранието им мина, но темата е абсолютно табу по отношение на информация от там към нас? Обещавам ви, че го формулирам още утре, като се прибера в София, като въпрос към министър Москов, това мога да го правя. Правил съм го и веднага, щом получа отговор от него, той ще бъде публичен, аз ще го предоставя и в писмен вид, за да го имате официално заверен с неговия подпис. Защото знаем, да се плащат. Значи, с една съвсем лека забележка, с риск да бъда нагла и нахален, че отнемам времето на колегите. Все пак, вие няколко пъти казахте, това е единствената болница на територията с едни такива по-сериозни възможности, което означава, че тя не е търговско дружество, тя не е бакалия. Дори финансовите отчети да са и на плюс, тя ако ги формира от други дейности, събиране на такси и така нататък, аз си забравил основната функция да... така че нещата не са точно насочени. Ели ще има министър Москов, според мен това трябва да отговори. Ели ще има инвазивна кардиология във Видин, държавна, частна, полудържавна, отдаване на концесия, международна и така нататък, или няма да има? Това е въпроса. Формата на... Аз да ви кажа, ще ви отговоря на... То ще коментирам вашия ден, защото не е въпрос вашето, но да ви кажа, че мои колеги са измерили с Видин по големина, като население области, примерно Габрово, Ловеч, това сещам сега в момента, за тях конкретно се сещат, те се очудват, че в Видин има само една и то